Ето, посрещам те. Добър ден. Добър ден. Драго, почти съм точно на време. Добър ден! Дирижираме. Да, чудесно. Добър ден. И... Добре, значи това е нашата реплика. Каже ли някой добър ден? Добър вечер. Добър ден. Добър ден. Вечер. Ден. Ден. Обаче ти не знаеш. И какво нещо е съдбата? Добре. Така. Днес наш гост на музикално училищна телевизия MUTV е певицата Яна Чакалска. Яна, благодаря, че прие нашата покана да... За мен е огромно удоволствие, с нетърпение го чакам от бая време, да ви кажа честно. Не, наистина, от една година, че е повече... И повече, от септември миналата година. Да, планираме да ни бъде гост и даже имаше проект с албъм, обаче нещо стане, да, не можа имахме... да дойдеш. Да. Не, нещо ще се получи. Пак. Да. Би ли се представила всъщност? Ми, тази съм Яна Чакалска и много обичам да пея. В обща линия това е. Разбрах, че тук сте от 5 до 8 клас, демек всички сте по-големи от мен на къл. Защото аз останах някъде в детската градина. Но в обща линия това е. Важното е да, за мен е важно да се забавляваме и да слушаме хубава музика. Пък вие имате прекрасен пример с вашия учител, така че добър ден! От кога пееш? От кога се занимаваш с музика? Аз... Едва ли от втори клас, след като си в детска градина все още? Да, от втори клас ще се занимавам, все още не се занимавам професионално. В общи линии пея от преди да помня, че пея. Имам много готина баба, да е жива и здраво, която ми е чела книжки, пяла песнички. Аз в общи линии съм мрънкала и съм припявала преди да проговоря. Така че от доста време, иначе в първи клас започнах като солистка на една детска вокална група Тълъсъмче, която стартира в училище. Що? Много хубаво име. Тълъсъми сме, да. В интерес на истина, това беше много готин проект, който в продължение се разви като вокална група. Беше училищен проект, в който ние децата сами си пишехме песните. Сядаше нашия диригент, свиреше някакви мелодии на пианото и ние почнахме да си измисляме текстове. Та, като станах малко вече голяма, за да съм част от детски хор, започнах да ходя на индивидуални уроци. Хайде да го кажем всички заедно. Индивидуални! Благодаря ви много. Да, имам нужда от подкрепа. И така, следователно после академия музикална. А училище музикално или направо академия? Не, направо академия бях в италианския лицей в Корнавар. О, частно училище. Частно, държавно. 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 Просто името му италианско. Просто името, да. Защо не влезе в музикалното училище и ми реши да завършиш друга специалност и тогава пък да завършиш? Ами, като цяло, моя път така се е движил доста самостоятелно, от гледна точка на това, че родителите ми не са музиканти. И от двете ми страни е имало страшно много любители през годините. Баща ми е любител китарист, свирила на бас китара. Майка ми също е пяла в хор, баба ми е била приятел в музикалното училище, ама не е отишла. И са ме подкрепили, че искам да пея, но никога не е седял въпроса, дай сега това дете ще го бутаме да го правим музикант. Малко то, като порасне, само ще си реши. И всъщност и в италиански лицей попаднах доста случайно. Една моя учителка от детската градина каза, че имало изпит в това училище, да ходя да ме пробва, защото съм била с голяма уста и много съм знаела. А там се влизало с изпит и в общи линии така случайно попаднах там. И случайно там попаднах в вокалната група и така в общи линии не случайно стигнах до тук. По случайните стъпки. По време на италианския лицей? Да. Ходи ли на вокален педагог, занимава се така или просто... Да, всъщност училището е национален учебен комплекс по културата и лицей с изучаване на италиански език и култура, защото от първи до шести клас, това е бившето Людмила Живкова, от първи до шести клас, до седми клас включително, то е
просто училище, в което се изучават допълнителни някакви предмети. Имахме керамика, текстил, дърворезба, плуване, някакви неща, които повечето деца са ги правили като трудово обучение. Ние сме ги имали всяка година по един допълнителен предмет. Италиански лице всъщност е след 8-ми клас. Та до 7-ми клас включително бях част от хора на училището и вече след 7-ми започнах индивидуални уроци, когато бях голяма за групата при Алис Вуварян тогава. Аз съм далеч от вокалните способности, начина на методика и така нататък, но има доста ученици, които се занимават с пеене. Mm-hmm. Някои ходят и по конкурси. Това е нещо, което аз изтървах и много ми липсва. Да влезеш в средата на конкурсите е много, много хубаво. Наистина ли? За мен да. По принцип, специално за певците, са за инструменталистите, то е ясно. Нали? Вие имате страшно много упражнения, върху с които правите техника, обаче ако погледнете върху гласа като инструмент и правите някои от упражненията, които правят инструменталистите, ще станете първо супер добри. В чисто технически говорим. И второ, ако слушате любимите си изпълнители и се опитвате да ги имитирате, неминуемо някой ден ще докарате, ще стигнете до собствения си стил. Но каквото и да ви казват, само с уроци не става. Просто трябва да... трябва да пеете постоянно. Всичко е въпрос на практика. Разбрах, че скоро ще имате гиг. Ви предстои на рок-групата. И... Много, много ви завиждам чисто емоционално това първото излизане на сцена. Е голям кеф. Голям кеф. Първото платено излизане. Първото платено излизане. В интерес на истината, моето първо платено участие като певица беше 10 лева. Ти ли е, не знае повече. Или ви, не? Да. Така че вие сте ме удвоили още в старта. Това е по инфлацията. Инфлация, да. А после реши да следваш в академията. Реших да следвам в академията. Защо реши? Поради много причини. Първо, защото смятам, че всяко нещо, което го правиш и искаш да го правиш професионално, трябва да си професионално подготвен. В световен мащаб 90% от артистите са... Много от тях са самоуки факт, но 90% са се научили на нещата, които ги учат в академията, просто са научили сами. Чисто музикално, чисто хармонически, чисто технически. Знаете, в днешно време с тия модерни техники и всеки може да си направи сам парче, обаче за това трябва да знаеш как седят нещата с хармонията, как да разположиш красиво вокали, ако искаш, никога да говорим за вокални изпълнения. От тази гледна точка е много, много хубаво да си технически подготвен и да имаш нужните знания. Защото както не може без талант, така не може и без знания, така не може и без практика. Те нещата са взаимно свързани. Всъщност в академията мен не ме приеха. И тогава отидох в Нов български университет, където бяха същите, за мое огромно щастие, същите преподаватели, плюс някои, които не преподаваха в академията тогава. Което е странно. Да, и всъщност това ми приемане в Нов български университет всъщност ми даде много готина идея, защото там имаш възможност да излезеш с две специалности. Нали, за съжаление, много малко от нас ще бъдат Лилия Иванова и ще пеят до 99 годишна възраст. Следователно трябва да имаме някаква хубава професия. Та се спрях на арт менеджмент, което можех да завърша паралелно заедно с да излезе реално с две дипломи. А ти в момента практикуваш ли го? Като арт менеджмент? Да. Към настоящия момент менажирам себе си и своята група. От време на време ангажираме, обаждат се някакви хора, които имат нужда от нещо и аз менажирам други артисти. Чисто от гледна точка да си помогнем като артисти. Не го правя професионално, не го правя срещу заплащане. В момента трупам опит, за да мога, когато реша, да почна да го работя. Това е наистина... В България ние говорихме с един американец. Mm-hmm. Raymond Steers. През лятната ваканция беше, не бяхме целия екип. Но направихме една съпоставка. Mm-hmm. С Америка и с България няма нищо общо, естествено. Не, разбира се. По същия начин имахме гост, Пешо Китарата, който каза, аз завърших тук, мисля, че той е в... Да не объркам. Не, той е в музикално училище и в академията после. Ами не, ние в академията, други.
Както да е, няма да чета. Той научи ли в Холандия после? Не, в Нью-Йорк. А, в Нью-Йорк. И каза, отира в Нью-Йорк с английски всичкото, нали? И разбрах две неща. Не мога да си ревектар и не знам английски. Да, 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 съжаление, да. Та, хубаво е, тези специалности наистина са хубави. Това, което те имат, много повече от това, което ние сме имали, всъщност е интернет, който е нож с две остриета, защото в момента всеки разполага с цялата информация, от която има нужда да стане много добър във всичко, което иска. Проблема обаче е, че включително и аз хващам себе си на моменти, влизайки да търсиш нещо конкретно, почваш да се отплесваш и губиш някакъв момент целта. Така че нож с две остриета, хем имаш цялата информация, хем е толкова много, че в някакви моменти не знаеш какво да търсиш, къде, как, да, защо. Ние често си говорим на тая тема, че едно време, нали, имаше, ако си спомниш, един лист Unchained My Heart на български, да, нали, и те много се смеят, обаче не мога да си представя, че първо да достигнеш до тая песен, на една касетка въртяна, може би 100 пъти, не знаеш английски, не се изучаваш в училище. По мое време, по твое със сигурност се изучавало. И в един момент, когато чуваш, това пишеш. Както е, да се върнем... Моите, аз имам едни спомени, бяха започнали да произвеждат едни списания, които бяха, списания силно казвам, то беше толкова голямо, вътре да е било с 10 страници и на всяка една страница имаше текст на песен. Тогава, примерно, бяха Britney Spears, Boys to Men, Boys On, The Backstreet Boys, всички момчешки, момички формации, но тогава нямаш откъде въобще да си намериш текстове и се пееха някакви неща, които в днешно време приятелят ми, който е китарист, толкова е свикнал да пее някакви песни с неговия си измислен текст, че до ден днешен той каза, аз знам какъв е текст и не мога да го изпея, просто езика ми го произнася по различен начин. Но първите ми спомени с интернет. Имах една ученичка италянка и тя имаше интернет вкъщи. Просто това беше някакво, тя беше първият човек в класа, който имаше интернет, камо ли вкъщи. И баща ми каза, виж какво, аз, щом толкова искаш и твърдиш, че ти е нужно за пеенето, аз ще прекарам интернет в офиса, обаче трябва да отидеш в тях, тя да те обучи как се ползва. Да не отидете в някои страници. Да, аз отивам и не знам въобще какво представлява това интернет. Тя каза, какво те интересува? Аз казвам, текст на някаква песен и тя отваря нещо и изписва и ме мисли за целият текст на песента. И аз съм, вау, това е велико. Не мога да го сравните с нищо, освен ако утре някой не се отвори тук на врата и каже, айде сега да ви закарам до луната. В общи линии такова е сравнението за мен от тогава. Ползвайте интернет разумно. Гласът на България. Плюсови минуси. Ами гласът на България е едно много хубаво изживяване. Пожелавам го на всеки, на който му се пее. Много е важно да не го приемате на сериозно. В смисъл, да не смятате, че това ви е първия и единствен шанс и ако не успеете, край, нали, свърши се. Аз така бях се притеснила, когато не ме приеха в академията първоначално. Но всъщност всяка пречка е възможност. Моето участие в Гласа на България дойде в един много подходящ за мен момент. И изкарах около 12 години в чужбина и в общи линии бях позагубила доста контакти на родна земя и трябваше по най-бърз и възможен начин да се съобщи на повече хора, че съм се върнала и че ако на някой му се работи с мен, да заповяда. И Гласа на България е един прекрасен форум за това нещо. Също е невероятно за изживяване на това да пееш с група. Вие го имате, вие си имате група, но на съжаление много певци не им се отдава възможност да пеят с група, а там музикантите са страхотни, аранжиментите са много готини. Едни от най-добрите, да. Осветление, голяма сцена, но наистина просто трябва да, ако имате намерение да се явявате, просто да не се притеснявате и дори да не се получи нещо, да сте сигурни, че това не ви е определящо в живота. Защото аз лично отпаднах преди живите концерти и им казах, че... Да. Значи аз не съм разбрал. Аз мисля, че отидох на финал. Не, аз сега ще ти кажа как отидох на финал. Като отпаднах преди живите концерти, им се обадих и им казах, пичове, не знам какво ще правите, но аз от тази сцена няма да слеза. И трябва да намерите начин да ме върнете. Това им казах, разбира се, на майтап.
И всъщност деня преди живите концерти, аз дори не бях в София, бях на, бях на море, ми се обадиха от екипа и казаха, бе, така и така, искаш да дойдеш преди ефир да подгряваш публиката, да пееш за публиката, да, да ги забавляваш, да ги караш да пляскат. Жестоко. Аз ви казах, че аз съм на финал. И от тогава съм 3 години на финал. Вече 3 години съм в екипа и въобще не слязах от тази сцена. Въобще. Та, за къде тогава пак всяка, всяка пречка е възможност. Може би ако бях продължила по-нататък, нямаше вече 3 години да съм там. Той кой спечели? Радко Петков спечели в, да, в годината, в която аз участвах. Аз... Може би съм много неинформиран, но... Троян. Става с него. Ами, Радко, той направи една песен с Графа, направиха един акустичен кавър с Иван Лечев, който беше треньор, ми бях с него и в един отбор. И ангажимент и участие беше пуснал една песен лятото, но за съжаление това, което е за тия формати, там всичко е много на конвейера, нали, ако ще си говорим истината. Ами, това е чистина, телевизионно предаване, да свършва едното, докато, докато свършите, вече снимат второто, нали, това е пресилено, но вече правят кастинги за следващото и ако не се грабне вълната на момента, в който си участвал, просто идват следващите, идват следващите, идват следващите и колкото и на всеки от нас да му се иска да е, да е уникален, всеки е уникален по-своему, но идват след него други уникални хора със свои уникални неща. И така. Така че затова ви казвам, че това е невероятно и жестоко изживяване, но просто не е България, не е щатите. Следователно не можем да разчитаме тук, че ще се получи някой друг Адам Лампърт или Кели Андервуд или Кели Кларксън. Просто не, не познавам за, за огромно мое съжаление към настоящия момент един човек, който да е спечелил български формат и да е, да е постигнал поне европейска популярност, каквато имат американските изпълнители от тия формати или от, дори от английските формати. Да. Много препоръчвам, силно. Петра има. Бихте ли избрали доктор Ениньов вместо Иван Лечев? Ако бяхте сега на... В интерес на истината, аз нямах право на избор, защото само Иван Лечев се, се обърна и това страшно много ми, страшно много ми помогна. Защото Граф и Поли ги познавам, се познаваме от деца. Заедно в Двореца на децата пяхме по едни детски рождени дни и аз много... Въобще не, не им казах, че ще, че ще участвам, защото съм смятала, че на свои собствени сили мога да стигна, да стигна до някъде. За съжаление, това е телевизия и винаги в един момент някой може да каже, вие защото се познавате. Да, и за това бях, честно да ви кажа, облегчена, че, че само Иван Лечев се обърна. Сега, гледайки нещата, от, вече от друга гледна точка, защото тогава тъкмо се бях върнала от чужбина. Почнаха кастингите, нито имах време да планирам. Това е телевизия, мили мои, трябва да планирате. Значи преди да влезете във формат, трябва да знаете какво искате да постигнете от този формат. Да имате някакъв план какво да се случва след формата. Да имате готови поне една-две песни. Или да имате една записана с клип, една която да се записва, една която да й предстои нещо, за да може да хванете, да хванете вълната. Но аз не бях подготвена с такова нещо. Сега гледайки, просто забележете при кои треньори, не говорим само за Гласа на България и за другите формати, които излизат и най-вероятно пак ще стартират в някакъв момент. Вижте при кои треньори ходят най-слабите хора. В общи линии това ви е, дето се вика, правилен в някаква степен, правилен път на избор. Ако искате да тръгнете по, по този път, ако си имате пък някакъв любим човек, при който задължително не да искат, искате да сте, правите всичко възможно да стигнете при този човек. Наистина за мен, за мен нямаше значение, за мен имаше значение да съм, да съм в формата, защото изживяването е жестоко наистина. Просто качват, удряте адреналина, дори аз, която съм била пъти на сцена, всяка една нова сцена, като стъпваш, ти треперят капачките и ти е много яко, много яко. Как преодолявате притеснението преди да излезете на сцена? Не го преодолявам. Значи, случвало ми се да излизам на една и съща сцена с различни музиканти
И въпреки, че съм била 20 пъти на тази съща сцена, щом съм с други хора, почва да ми, да ми гаделичка корема, да се притеснявам, дали ще се представя добре, дали публиката, дали съм си избрала нещата и репертуара правилно за тази публика, ми ако те не реагират, какво ще направя, как ще го направя. Преодоляването става в момента, в който направиш две крачки на сцената и запееш, тук просто всичко казва така. И няма, няма формула за, за преодоляване. Диша, не представи си публиката, голи не помагат въобще, като, като съвет пробвала съм го, му помага това да, да запееш и да се почувстваш в силата си, защото всеки един от вас, който се занимава с музика, вашата сила е вашия инструмент, вашия глас и в момента, в който започнете да правите това, в което сте добри, всяко притеснение, притеснение изчезва, защото вие правите това, което обичате и тогава не би трябвало да се притеснявате, защото това си е вашето нещо. Значи като почнахме начало самото интервю, казахте, че нали, за певиците и певиците, които слушат различни изпълнители, докато си имат техния стил, кои са изпълнителите, които вас са ви мотивирали и са ви вдъхновявали, за да достигнете вашия стил? Много са. Много са, защото работата ми няма първите три. За съжаление, аз харесвам страшно много изпълнители, които не са в. Не са ми по стила и по маниера на пеене, чисто от гледна точка на това, че сега е хубаво да познавате и физиката на, когато говорим за пеене, специално на гласови апарат, както примерно, нали, ясно е, че ако си пианист и не може да хванеш октава, няма как да си толкова добър като то, който може да хване октава и половина. Ти може да се щупиш от репетиции, но чисто физиката не ти го позволява. Поради тази причина аз съм с по-плътен глас, това означава по-дебели гласни връзки. Поради тази причина нямам възможност да имам такъв технически глас, като примерно Марая Кери. Аз страшно много я харесвам, това е един безспорен талант с огромен диапазон. Аз мога да пея нейните песни, обаче трябва да ги интерпретирам по мой начин, защото не мога да докарам тази техника. И от тази гледна точка е хубаво. Това, което ви развива, е да не само вашите любими изпълнители, ами да слушате неща, които първоначално не ви харесват. Това няма. Защото как има. Не. Има. Аз съм се. Да, говорим, нали, в разумни граници. Няма сега как в един момент да си пуснете Колтрейн, нали, да, аз също ми е все още трудно. Всъщност това е един велик саксофонист, джазмен, който обаче няма. Много е сложно да почнеш изведнъж да го слушаш. Трябва да започнеш с приемно по някакъв по-лек джаз, някакви по-съвремени изпълнители, да се заребиш по този стил и вече да видиш, да надграждаш. И това е валидно за всички стилове. Докато изградиш своя собствен стил, трябва да видиш от всички стилове какво ти харесва, защото ти не можеш да кажеш, аз харесвам рок, ама да не си слушал нищо друго. И да кажеш, аз харесвам джаз или аз съм джаз певица, ама не знам въобще какво е класиката. Или те такива неща. Та много хора харесвам от тая гледна точка. И Марая Кери, и Пинк страшно много харесвам. Това е дивак с жестока бленда. Харесвам страшно много. Като тип гласове харесвам по-плътни гласове, по-дрезгави. Може би, защото ми се струва, че ми се иска мода да наподобява на тях, но и от модерните изпълнители, примерно, страшно много завиждам на Ники Минаш, защото е страшен шоумен, защото прави различни разнообразни неща, рапира, нещо, което аз бих искала също да мога да правя. Ами аз се гледам колко бързо говориш със сигурност. Нали? Да. Трябва да почна да се опитам да го правя по-бързо. Да. Кой имаш и въпрос, Петра? Какво правиш, когато някой ти каже, че не спръваш и не можеш да пееш цяло? Това е много хубав въпрос. Благодаря, да ти кажа честно, не са ми го казвали. Не защото не си го мислят, ами защото хората като цяло са лицемерни, според мен. Не всички. Говорим, че никой няма да дойде да ти каже в очите, ти си та, обаче ще ти го напишат в интернет. Да, или примерно, да, или примерно няма никога да ти го напишат на тебе, но аз две години по-късно попаднах на някакво видео от моите видеа от Гласа на България и долу бяха писали някакви неща за мен, с които аз не съм съгласна, така иначе. Но мога да ти отговоря на този въпрос с една будистка приказка,
която е, че ако отидеш на рожден ден и носиш подарък и почукаш на вратата, ама никой не ти отвори, сега този подарък на кой е? Твой ли е или е техен? Не знаеш ми, твой си остава. Въпросът е да можеш да отсееш злонамерените коментари от градивните такива. Защото има различни типове хора. Има хора, които ще ти кажат нещата в прав текст, обаче ще ти ги кажат по-негативно. От любов към теб и от желанието ти да се развиваш. Въпросът е да не ги приемаш лично и да се обиждаш от тия неща. На мен все още ми е трудно, защото имам хора, които ми казват нещата в прав текст, но понеже ги изстрелват супер директно и моята реакция първата е защитна. А те всъщност са добро. Да, но наистина слушай се в тия неща, но не ги вземай при сърце. Трябва да си решиш кое е, дали нещо ще те развие, дали нещо е казано и ти можеш да направиш нещо по въпрос. Защото ако някой ми каже ми много си ниска, аз по-висока няма как да стана и не мога да направя нищо по въпроса. Но ми каже, примерно, малко си пухкава, трябва да отслабнеш. Ето това е нещо, което първо аз знам, осъзнавам го и ако мога нещо да направя и ми е важно да го направя, аз ще го направя. Ако не, какво беше? Който не ме харесва на палатка с радио и телевизор и така. Така че важното е ти какво мислиш за себе си и как ти се възприемаш. Какви са най-забавните ли гафове? Най-забавните ми гафове. Сигурно са много. Много са, да. Много. Сигурно са много. Много са, да. Виж как виж какво по-по. Не, той ме усеща просто. На моят детски къл няма как да не са много.